14 години. За тези 14 години сте се опознали добре. Повече от 14. Точно така стават семейните скандали, обаче. Добре. Уважаеми гости, вие определени ли сте, че те се познават добре? Да, да. Чуем аплодисменти за тях, като случат. Окей. Даваме ръката на Кумата. Аз ще се спирам с микрофона и ти ще се спираш. Пиши, Куме! Пиши! Айде, ботка! Куме, пиши! Ама да си корумпирам! Пара добри точки. Стане грешен. Че казаха, че е корумпирам. Трябваше да изтрия старата снимка. Да. Кой първи е подобал на стол? Да, имаш време. Кой говори повече? Кой готви по-вкусно? Кой чисти по-често? Кой използва повече за плун? Никой. Пежо, гледате за плун? Да, правилно. И сега е един специален момент. Кой е по-възпитан? Ha ha ha!
Първо тук му казва не. Това хареса ли? Да, бързо. Да, да, да. По-добре да не пита, тук има ли някой? Сърваш да ти изгадат, не? Това е само там, че да видим. Да, но за това става просто. Кого издем, няма да ли са не? Да се отговори.